Здравейте! Много от вас вероятно са задавали въпроса в какво да си сложа инструментите, за да ми е удобно да ги разнасям и съхранявам. И най-често за целта избираме куфар, раница за инструменти или чанта за инструменти. В днешното видео ще ви покажа една такава чанта за инструменти на Total. Моделът е THT 561625, като това се води 16-инчова чанта. Характерното за нея е, че има твърдо пластмасово дъно и размерите й са, височината е около 30 см, дължина 41 и широчината е 32 см. Това са съвсем ориентировъчни размери, като самата чанта е доста функционална, има доста джобове. Сега ще ви покажа. Ето, от тази страна има два открити и два закрити с капачи джобови, които са еднакви размери. Тези двата са еднакви, закритите също са еднакви. Отстрани също има малко по-голям джоб. От другата страна е огледално, има абсолютно същите джобове. Но вътре е по-интересно. Самия капак се затваря с цип. Ето виждате, двоен. И има удобни дръжки за носене. Като освен с дръжките, вътре в комплекта има и една презрамка, която може да се закача тук отстрани на двете куки. Но да видим какво има вътре. Най-отгоре има, не знам дали се вижда, има един мрежест джоб, който се затваря с велкро. Капака е полутвърд, може да се каже, че е по-скоро мек. А вътре виждате твърдото дъно и по стените има доста практични джобове с различни размери. Тук отстрани са по-големи, а тук са такива по-малки, като от тази страна има и ластик, т.е. може да слагаме отверки или някакви по-големи инструменти, а от тази страна са само два джоба. Общо ето едно практично решение, което ни помага по-лесно да си организираме пренасенето и съхранението на инструментите. Надявам се ви е било интересно видеото. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието.